Сега гледах в TikTok някаква баба, 93 годишна баба, как се мята с парашута от 10 000 метра. Вътрешно ме успокои. Dior, Chanel, Gucci, Saint Laurent. Еба си кефа майна. Нека да се прекръстим. Днес ще бъде наистина голям ден. Гледайте! Добро утро, приятели! Колко е часа? 10. Часът е 10:20. Отиваме да закусваме. Днеска, я кажи, какъв ден ще бъде такова? Кажи на моите аудитории. Днеска ще скачаме с парашут. Направо ми затига. Днес да ми затига пълза, както викаш. Аз няма да лъжа, наистина съм притеснен. Аз вчера го мислех, даже го и сънувах. Наистина го сънувах. Аз сънувах нещо такова. Ами, по-скоро вчера говорих с мой приятел и той вика, че ходим на някакъв тест. Там за пулса ми или за... Защото може да ми се пръсне сърцето във въздух. Мотивираха. Мотивира момчето. После ще правим малко из центъра да се разходим. Ще пообиколим някои от магазините. Сега си вземем колата и отидем на първия бизнес, където още като стъсимичка в Honolulu, капнахме, където има закуска и за $27 може колкото трябва да си пожелаеш. Не сме сигурни дали ще успеем да смогнем с закуската, понеже буфета е до 11 часа, а в момента е почти 10:30. Тейде, днес ще бъде наистина голям ден. Гледайте! Много сме гладни. Имаме 6 минути тест, направо ще бъдат потресени. Един е облечен с жълта тениска, оранжеви гащи, синьо-червени слипари, други облечен чувство, че ще черна с някакви други черни слипари. Отиваме като някакви пълните селяци в заведението. Влизаме последните 2 минути и си вземем 4 чини храна. Ще останат потресени наистина гората. Къде бе? Николата е навигатор. Искам да кажа нещо на майка ми. Тъй като днеска се чухме с майка ми, аз знам майка ми, че ще гледаш този клип, знам, че ще оцениш този клип и ще го харесаш, ще го коментираш, както винаги. Майка ми днеска ме пита какво ще правя. Аз казах най-обикновените неща, че ще се разхождам, че ще ходим да закусваме, ще ходим да хапваме, после ще ходим някъде на плаща, това това. Не, майка ми, скачаме с парашут. Но не ти казах за твое добро, защото ако бях ти казал, ти нямаш да можеш да заспиш. Обаче знам, че всичко ще бъде наред, знам, че ще гледаш този клип, така че се извинявам искрено, но нямаш как просто да не го пазя в тайна. Пожелайте ми късмет, майка ми, извинявам се искрено. Обичам да. Има Зара, такъв панах на някакъв мол, където е доста интересен. Dior, Chanel, Gucci, Saint Laurent. Това ми е личният счетоводен дел. Тъй, че за бизнес предложения долу в коментарите. Отиваме сега да търсим Apple магазин. Обаче Аз ще взема 12 iPhone 16 Pro Max. Да ги пращам към БГ да правим бизнес is here. Сега гледах в TikTok някаква баба, 93 годишна баба, как се мята с парашута от 10 000 метра. Вътрешно ме успокои. Получих вътрешно успокоение. Да взема ли чипса? Ай, няма да го вземем чипса, че не искам да ходя. Наистина не искам да ходя. Ей, чакайте! Я какъв беше хода? Чакайте, забравих. Аз тръгнах с чеклите. 9-3-26 ли? Забравих си обувките. Сега колко се превъзбудих. Не, това никак не ми харесва, че се връщам. Айде да ни върви по вода. Дай скачам от заедно, съм по-малък. Мустанчето. Чаленджът.
Как може да се развали времето, бе, да еба? Как може цял ден да е толкова слънчево? Сега го отменим, направо ще полудея, честно. No, that's really kind, thank you so much. Yeah, that's fine. What time tomorrow we can do it? Също време, Също време, да се може по информите утре да бъде. Let's do it. Тук колко трябва да подписваш си, пал майко. Поради лоши условия на времето, днеска не успяхме да скочим с парашут. Направихме си нова резервация за утре и по принцип днес трябваше да бъде голям ден. Надявам се всичко да е било за добро. Утре се включваме от въздуха и се надявам след въздуха да сме живи и здрави, да сме оцелели. Но да знаеш, майка ми, и утре няма да ти кажа, че ще скачам с парашут, така че спи спокойно. Не пропускайте, абонирайте се, харесвайте, коментирайте всичко. Чао! Добро утро, банда! Сега тук ще седна на това диванче да изчакам останалите, тъй като все още се оправят. Какви са плановете за днеска? Отиваме на закуска, хапваме, после мислим малко да се разходим. След няколко часа скачаме с парашут. 24 часа преди да скочим с парашута, ни трябва да правим някакви екстремни преживявания. Мисля, че ни трябва да влизаме дори във вода. Първо ще скачаме от терасата. Така се подготвяме ние психически. Как е? Страх ли те? Ето да видите ние как се подготвяме психически преди да скочим от 18 000 фита, които са 6 000 метра, 6 км. Еба си кефа, майна! Тук влизахме направо в хората, бе. Как се чувстваш, Тонга? Готов съм. Готов ли си? Готов съм за екшен. Надявам се. Няма да крия, че много хора ми казват, че е доста вълнуващо, но и е доста страшно, тъй като ние ще скачаме наистина след точно час и половина от 6000 метра. Не искам да крия, че ме е страх, но колкото има и страх и толкова и се вълнувам. Утре съм някак да се закули. Никой не искаше да дойде с мен. И започваме ново начало, нали? Така. Подготовката ми как мина? Мина на терасата, наслаждавах се на гледката, наслаждавах се на 26-я етаж и си представях как скачам от още 200 по толкова. Луда работа! Вземи колата и потегляме. Бъдете с мен. Пристигнахме на мястото. Какво да вземам? Спомена, че има доста баланс. Вчера се опитах това да го направя, обаче не успях. Те как гледам, хората тук се подготвят. Хората тук се подготвят много сериозно. Със сигурност се чувствам много по-добре, но нека да се прекръстим. Нека да не забравим, че Бог трябва да бъде с нас. Майка ми, баща ми, всички ми родители, цялото ми семейство, обичам ви много. Почваме лека по лека подготовката, даваха ни тук си платихме остатъка от сумата, даваха ни по ни тениски и сега всеки един от нас имаме лични инструктори, които ще ни обяснят правилата, ще ни обяснят как се държим и ще ни подготвят. Like when you jump, don't you like? Yes. If you take the picture, you take the video. Oh, so for the picture we need to close our mouth. We took the full package. Open, but on all my picture I'm like that. Sorry, but Are you looking but for you're them? gonna have a lot of. Who's gonna be my teacher? I don't know, maybe me. Maybe you? Yeah. Okay. Good chance. Maybe not. I don't know.
You jump with He's great. We jump together. Where you come from? France, France. Canada. What are you doing here? Jumping Just for jumping? and enjoying life. Okay, very nice. Cool. Well, we're gonna go see the sunset. We're at a beautiful North Shore of Hawaii. Best place. Can't wait. Let's go. Where are you from? I'm from Bulgaria. Yeah. Where do you come from? Ooh, I come from, well, This has been done 18 years here in Hawaii. Honolulu. yeah. Gorgeous, most of the time, huh? Gang, welcome to Go Jump. How are we doing today, guys? We are nervous. We nervous? Feeling a little bit Are we nervous. ready to go? But we're ready. Where are we coming from? We're coming from Bulgaria. Bulgaria, all right. We're on Oahu's North Shore, going all the way up to 18K. Have you been skydiving before? No, never. First time, yeah. First time. All right, it's a beautiful sunset. Let's go. How was that? It was amazing. The sunset jump rips. Best ever choice in my life. There we go. What was your favorite part of that jump? My favorite The part? best part, yeah. The best part? In the beginning. Hey, jumping out. Hey, dog. Yeah, in the beginning. Oh, you killed it, dog. Thanks for... Хора, малко съм настръкнал чак. Косата ми не знам колко добре изглежда, но знам, че се чувствам уникално. Искам да ви благодаря. Искам да се извиня на майка ми, че не й казах за този скок. Също така и на баща ми. Извинявам се, обичам ви много, жив съм. Ако бях ви казал, майка ми, просто ти нямаше да можеш да си го простиш.